Бус горя на пътя между Враца и Мездра рано тази сутрин. Автомобилът е пътувал по главен път Е-79 от Монтана в посока София. Пламнал е в движение, като водачът веднага е отбил край пътя. Няма пострадали при инцидента. Шофьорът бе невредим и изчакваше екипите на пожарна безопасност и защита на населението да потушат все още тлеещата кола. В резултат на пламъците бусът е изгорял напълно, все още са в процес на изясняване причините за подпалването. Районът край изгорялата кола беше отцепен от полицейски патрули, а движението на превозни средства бе затруднено.